Реновиран физкултурен салон бе открит днес в професионалната гимназия по електроника и енергетика в Банско. Ремонтните дейности са на стойност около 40 000 лева и са финансирани по инвестиционната програма на Министерството на образованието и науката. И за наша радост, и за радост на екипа на училището, министър на образованието веднага откликна, преведе на едни средства, училището си на ЕХА фирма, извършиха ремонта и сега виждаме един напълно обновен физкултурен салон, за който аз изключително много държа. Тоест, държа на спорта да бъде успоредно с образованието, защото те трябва да вървят ръка за ръка. Накратко е това. Надявам се с тази придобивка учениците да се запалят, да спортуват, да са тука през повечето време, а не пред компютрите. Огромна благодарност от името на всички учители, ученици и служители на професионална гимназия по електроника и енергетика към министъра на образованието и науката и господин Икономов, който винаги ни подкрепя и съдейства всички наши проекти да се реализират. На церемонията по официалното откриване на физкултурния салон присъства кметът на община Банско Георги Икономов, шефа на регионалното управление на образованието в Благоевград Ивайло Златанов, представители на фирмата изпълнител на ремонтните дейности, преподаватели и ученици.